И здравейте всички от това съм те по председател Гиев, тук са Тереда и Долу на Беги и Данчо. Здравейте! Ере, кажи нещо. What's up, бра? Няма да снимаш клип, бе. Ага, бе. Няма да снимаш. Снимай клип. Пъш ти поп, още аз Схвърляме тук на Бургер Шоп и къде започваме. Так. Пайсуре, Реви! Абе аз ти го прости. Най-долу ли? Да. Чакай, аз ще го пусна. Пусна хора, аз съм трябва да му бе, не дам ти какво това. Да, Здравейте! здравейте. И той Аз край снима. Бургер Шоп и аз снимам така, че... И тук сега с този Данчо ще играем Hide and Seek на се. Да. Тук се умрях първи. Так, значи съм много слаб на Hide and Seek. Аз съм бях. Ама искам да стана силен. Данчо, влизай в сервера. Реви! Да. Сега не съвър с брат ти. Там он е котара го гонява. Ой, Данчо, прати го да играем. Сега ще вляза. Може Давай. да Ама са там. прати го. Данчо, може да са там, Данчо. Айде да проверим, искаш ли? Ама Прати прати сървъра, сервера. чули, Данчо. Да ти го пратя Пепо. И Ревит ще е към нас, Ревит си към нас, чули. Да. Ама те са си сменили имитата. Не да Да, ги бе, познаем. Те са панари си сменили имитата. Как си ги стигнете? Не знам. И аз ги усетих сама. Гого и Тос и Иван ли, бе? Да ги бъв педерасти. Ого, те са от сините, бе. Добре, сам не са, прати сървъра. Не са в пляса. Пратил съм ти го, Пепо. Абе, Иван е вътре, аз виждам терорист. Не Не, мога да пратете го, влезна. сега ще вляза сам да свърши Тос ето ниво и ще свърши епизода. Влизайте, червени. Абе, аз не мога да влезна червена, бе. Не, няма да е към нас, аз идвам към Данчо. Ама Ама аз не- сигурно няма да мога. То и аз не мога. Оли, пана в събъра. Да, знаем, бе. Оли, майко. Оле. Какво ни ръцете хора? Да, сега ще играем, сега ще влиза. Ева, червени. Ама аз толкова стана качих, не мога да го убия, брат. Добре, това е за епизод, надявам се ви е харесал. Очаквайте втори епизод скоро, може да е днес.